С площ от 65 000 квадратни метра, 4 нива и 15 нови гейта, както и редица удобства, очакванията са терминал 3 да превърне аерогарата на София в първото 5-звездно регионално летище в Европа. Проектирахме този нов терминал 3, за да се възползваме от предимствата на София на картата, защото е много добре разположена в Югоизточна Европа, така че да можете да стигнете от София до Близкия изток за 3-4 часа полет. По предварителни изчисления, изграждането на новия терминал ще струва 500 милиона лева, а с допълнителните разходи сумата се увеличава до 1 млрд. 200 милиона. Не само, че се влага в развитие на инфраструктура, не само, че се изграждат нови обекти в самите летищни терминали, но и това, че се осигуряват повече линии. Общият капацитет, след като отворим новия терминал 3 заедно с терминал 2, ще бъде 20 милиона пасажери за година. Това е един от най-големите капацитети сред страните на Балканите и ще доведе до голяма преднина на България пред другите. Срокът за откриването на новия терминал е април 2031 година.